утро, минути преди 6. Вие сте с сутрешния блок на BTV. Аз съм Златимир Йочев. Важно е да се знае. Днес е четвъртък, 21 септември. Между другото, Общото събрание на ООН обявява днешния ден за Световен ден на мира. Това е свързано с една декларация, подписана преди 30 години, че всяка една държава има право на мир. Уви, обаче, живеем в свят, в който все още има военни конфликти. Наистина е така. Добро утро и от мен. Ние идваме с мир и с желание в дух на толерантност и разбирателство да прекараме следващите 3 часа и половина заедно, но не без емоции, защото в студиото ние наистина ще има важни теми по изключително интересни събеседници по важните теми и наистина ни предстои да минем по дневния ред на седмицата с ключови гости. В четвъртък обаче има мир между изпълнителната власт и между зърнопроизводителите и земеделците, тъй като вчерашния ден беше подписан меморандум. На каква цена обаче? Разговаряме с бивши министри на земеделието и настоящи депутати. Въобще какво се случва в Народното събрание? Ще променят ли конституцията? Ще променят ли основни закони? Ще прекоряват ли важни български институции и служби? Всичко това в разговори с нашите гости. Предлагам сега да видим какво очакват нашите зрители до 9:30, а след това да продължим и с новините. Сглобка или коалиция управлява България и участва ли в нея ДПС? В студиото Явор Божанков. Ще има ли списък с лекарствата, които дават фалшив положителен резултат при тест за дрога на пътя? Гост омбудсманът Диана Ковачева. Чува, чакам аз тук. Значи за 2 минути и половина. Защо глобен за неправилно паркиране подгони служител на паркинги и гаражи в София? Недоволство след смъртта на младеж, преследван от полицай. Какви са версиите за инцидента? Извинение от премиера и 63 милиона са зърнопроизводителите. Овладяно ли е напрежението? Вейпове с незаконно вещество, алтернатива на марихуаната, свободно на пазара. Опасно ли е за здравето? Музикантът Васил Гюров с 20 000 лева от Стани богат. За каква кауза ще дари парите? И така, както разбрахте, днес е Световният ден за мир. Между другото, в Япония има една специална камбана, която бие 2 пъти в годината. Единия път е за да възвести идването на пролета, другия път е точно на днешната дата, на 21 септември. Информация за днешния ден може да откриете и на страницата на ООН. Като казвам ООН, в момента там се провеждат важни срещи с участието и на държавния ни глава Румен Радев. Да, то там коментира и тук вътрешнополитическите ни процеси и диалога в момента тече през океана. Важна среща на международните лидери, така че очертават посоката на света. А ние тук в студиото пропуснахме един много важен разговор, който ни предстои да му обърнем внимание, защото аз вчерашния ден бях много впечатлена от темите, които ни предстои да обсъдим с омбудсмана Диана Ковачева. Безплатните банкови сметки всъщност още не са безплатни. Това е казус, с който се занимава Диана Ковачева. В домовете за психично болни хора, освен че не могат да бъдат затворени, както показа нашия колега Мариана Трифонова, хората там трябва да живеят с 2 лева и 68 стотинки на ден. А лекарствата, които са отредени спрямо бюджета, трябва са 68 стотинки. Точно така, 68 стотинки на ден и 2,20, мисля, беше сумата за храна. Също така ще говорим с нея за това до какво ще доведе въвеждането на електронните рецепти. Нейният екип вече установил, че води до презапасяване с лекарства в момента, защото хората си представят, че ще им е много трудно да разчитат на електронна бележка. Всички тези важни теми с обществения защитник Диана Ковачева в разговор по-късно в нашето предаване. А сега пък е точното време, 6 часа, Ивайло Везенков е готов с първите новини за деня. Вижте ги. Здравейте, часът е 6, започват първите новини за деня. Инициативният комитет за провеждане на референдум за националния празник 3 март ще внесе заявление в Народното събрание. Това са хората, които настояват за запазване на националния празник на България. В инициативата участват политици, общественици, учени и журналисти. Тя беше обявена в началото на септември, след като правителството предложи националният празник да бъде 24 май, с мотива, че 3 март е противоречива дата. Също днес от Възраждане ще протестират за, цитирам, свободата и независимостта на България и за правото на референдум за запазване на българския лев. Те ще искат и оставката на правителството.
Виена не е променила позицията си за членството ни в Шенген. Това стана ясно след среща на Румен Радев с австрийския му колега президента Ван дер Белен в Нью-Йорк. Държавният глава говори и от трибуната на Общото събрание на ООН. Сред основните акценти в изказването му беше войната в Украина. Радев каза, че войната, конфликтите и тероризмът са застрашаващи бъдещето на цивилизацията. Често позициите на президента за войната будят критики. Той смята, че предоставянето на военна помощ за Киев е въвличане в конфликта, а при посещението на Зеленски в София каза, че Украина настоява да води тази война. Той се противпоставя и на санкциите срещу Русия. От първия ден България заклейми агресията на Русия срещу Украина. Всеки ден от тази война застрашава международния мир и сигурност. Нещо повече. Тя вече се превърна в война на изтощение, която изправя пред предизвикателство икономическото и социалното развитие в глобален мащаб. Развитието на събитията показва опасна тенденция на ескалация и риск от разпространяване на конфликта в Черно море и засягане на съседните на Украина държави. Точно по тази тема от трибуната на ООН румънският президент Клаус Йоханис призова за повече внимание към Черноморския регион, пряко засегнат от войната в Украина. Румъния е директен съсед на продължаващата руска агресия срещу Украина и ние сме впрегнали цялата си енергия, за да допринасяме за регионалната и международната стабилност. Тази война демонстрира, че Черно море се нуждае от повече глобално внимание, тъй като е от стратегическо значение за трансатлантическата сигурност. А в същото време украинският президент призова за реформа на Съвета за сигурност на ООН, така че да отпадне правото на постоянните членки на вето. Володимир Зеленски се изправи за първи път пред 15-те страни от Съвета за сигурност. Опитите на формацията да осъди руската инвазия в Украина досега се блокират от ветото на Москва. Украинският държавен глава предложи и увеличаване на броя на постоянните членки, така че да включват представители на така наречения глобален юг. При опита на руския представител в ООН да се противопостави на изявлението на Зеленски, ротационният председател, албанският премиер, заяви, цитирам, спрете войната и той няма да говори. Комисията по заразни болести в Северна Македония препоръча въвеждането на задължително носене на маски в здравните заведения. Това се налага след появата на подварианта на коронавируса Ерис. В региона, включително в Сърбия, се отбелязва нарастване на броя на заболелите. Препоръката ще бъде внесена в Министерството на здравеопазването. По информация от Института по обществено здраве, с заболяването в страната са 112 пациенти, а в инфекционната клиника в Скопие се лекуват 7 души, предимно възрастни хора с съпътстващи заболявания. Продължава държавната визита на британския крал Чарлз III във Франция. Днес той ще посети парижката катедрала Нотр-Дам и ще види как върви реставрацията след опустошителния пожар през 2019. В петък Чарлз и Камила заминават за югозападния град Бордо, където ще се разходят из Биолозе. Снощи президентът Емануел Макрон и съпругата му Бриджит дадоха официален прием за кралската двойка в двореца Версай. Сред избраните гости бяха британският актьор Хю Грант, рок-звездата Мик Джагър, френският милиардер Бернар Арно и бившият футболен треньор Арсен Венгер. Тази сутрин в София започна с малко дъжд. Какво време ни очаква, ще разберем от Стаси Цялова сега. Добро утро! Между 15 и 20 градуса са температурите сега в по-голямата част от България. През следващите часове, най-вече в западните райони, не само ще има превалявания, но отново и условия за мъгли и ниска облачност. И днес ще се редуват слънце и облаци. На малко места ще има краткотрайни валежи и грамотевици, предимно в западната половина на България. През деня, все пак, в западните райони ще бъде по-хладно от вчера. Максималните температури тук ще бъдат между 22 и 27 градуса. На изток днес все още ще има до към 29-30 градуса. Ще духа слаб вятър, предимно от юг. По морето ще преобладава слънчево време, но и там няма да липсват и увеличение на облачността. Ще духа умерен вятър от юго-исток. Максималните температури ще бъдат 24-26 градуса, с температура на морската вода 23-25 градуса. В планините облачността ще бъде значителна. На места в масивите на Западна и на Централна България ще има валежи от дъжд. Ще духа умерен вятър от юго-запад, по високите открити части силен,
от запад. До края на седмицата ще има колебания в температурите, но ще останат много по-високи от обичайните. Няма да липсват увеличение на облачността с краткотрайни валежи и грамотевици на малко места. В неделя вече ще започне промяна на времето. Очакват се дори интензивни валежи в западните райони. Тази сутрин продължава с Мария Цанцурова и Златимир Йочев. Останете с нас! Малко след 6 и 10, вие сте с утрешния блок на BTV. Четвъртък е 21 септември, край на протестите. Какво беше след фал старт, щастлива развръзка и успешен финал? Това каза във вчерашния ден премиерът академик Денков, а протестиращите му ръкопляскаха, тъй като той пък им се извини за това, че ги нарече терористи. Много интересно ги им се извини. Каза, извинявам се на всички, които без да исках обидих. То беше към тези, които в началото не искаха да преговарят. И аз сега не разбрах, тези, които в началото не искаха да преговарят, не са ли същите, които му пляскаха и бяха до него в момента, в който вече се договориха за парите и меморандума, който подписаха, но наистина бяха наситени с напрежение. Три дни, в които наблюдавахме различни нива на диалога. Хем протестираха от една страна, в Народното събрание се наливаше масло в огъня, ще се справи или няма ли да се справи това правителство. И то тези, които трябваше да му партнират на правителството, защото заедно се подписаха под това решение, което изкара земеделците и земеделските производители на улицата. Беше интересно. При всички положения беше интересно и може би ще останат и някои поуки как да не се прави нещо. Нека сега обаче да видим как беше сложена точката на този сюжет, който започна още от началото на седмицата, да не кажа от почивните дни, и продължи до вчера, ранния следобед. Вече всичко беше официализирано. Нека да видим, Гергана Венкова разказва. На третия ден от протеста земеделците и правителството подписаха споразумение, с което се слага край на недоволството. Няма победени, няма отстъпили, всички печелят. Използвам случая също в този момент, когато приключи протеста, когато е подписан меморандума, да се извиня на всички хора, които работят в земеделския сектор, аграрния сектор, животновъдите, за това, че без да искам ги обидих, използвайки думата терорист. Тя не беше насочена към тях. Благодаря на академик Денков за извинението, което поднесе към целия бранш. Това беше изключително важно и смятам, че бранша го заслужава. Споразумението влиза в сила от днес, каза премиерът. Днес няма победени и победители. Днес е намерен някакъв рационален баланс, в който да даде глътка спокойствие на бранша и да се надяваме да преплуваме до следващата година. Благодаря на всички участвали в тези преговори вчера и днес за изключително конструктивния диалог и искрено се надявам, че от тук нататък ние ще продължим да работим заедно. Още тази сутрин Николай Денков подчерта, че правителството не е отстъпило от целите и приоритетите си. Тези хора са лъгани много пъти през годините. Всъщност упреците се оказа, че не са директно към нас, защото всички разбират, че ние заварваме ситуация, в която трябва много бързо да се реагира. Упреците са общо към политическата класа, че много често обещава и много рядко изпълнява това, което обещава. С решение на правителството бяха отпуснати 63 милиона лева допълнителни средства за подкрепа и компенсации за земеделските производители. Кой успя да разплете тази наглед сложна ситуация и всъщност кой е забърка? Обсъждаме малко по-късно с Мехмед Дикме, който е бивш земеделски министър. И въобще печелят ли земеделците от този изход? Премиера каза, всички печелят в тази ситуация. Така ли е обаче или държавата просто действително с пари запушва недоволството? След като във вчерашния ден стана ясно, че правителството отпуска 63 милиона лева. Това са допълнителни средства за подкрепа и компенсации на земеделските производители. И друго си мислих, Злати, дали не прибърза Зеленски да ни благодари, че подкрепяме отпадането на забраната след този меморандум и всички нововъведения в това пада ли забраната или не. Аз наистина не знам
кога ще има внос, на какво ще бъде от Украина? Въобще те, ако имат желание да внасят сега, както ние им казахме, добре, заповядайте, могат ли въобще някакви продукти да внесат? Както се казва, солидарни, ама не съвсем. Ще видим, ще изчистваме тези въпроси в хода на днешното предаване и може би и на следващите дни, а пък вие може да се включите в предаването, като сканирате QR-кода и оцените, одобрявате ли помощта на правителството за зърнопроизводителите. По-късно в предаването ще покажем и резултатите. Вчера имаше сътресение в редиците на мнозинството в Народното събрание. Знакова оставка подаде генерал Атанас Атанасов. През миналата седмица той представи своята визия за реформа в службите, сливане на двете служби по разузнаване. Цивилно и военно. И в следващия момент махане на подписа на президента при назначаването на шефовете на службите. Реформа, която той каза, че има разбирането и подкрепата от страна на ГЕРБ, СДС и на ДПС, че ще се случи. Аз изпомням, че ние чухме потвърждение от ДПС в лицето на Делян Певски, който каза, да, ние ще подкрепим тази реформа. И през последните дни тук се оказа, че има обрат, Бойко Борисов не го вижда така положението. А след това и Делян Певски повлече крак. След като няма да имаме мнозинство и гласове, и ние се оттегляме. И всъщност това беше причината. Генерал Атанасов даже вчера не коментира и пред колегите журналисти решението си. Бойко Рашков пое неговата позиция на този пост. Той от тук нататък ще оглавява Комисията за контрол на службите. Как ще се развие тази ситуация? Защото гледах вчера Христо Иванов при Цвети Ризова. Каза, че това е силен сигнал, който очаква да върне на масата на разговорите по темата партньорите от ГЕРБ СДС. И в опит за търсене на реформа. Наистина ще видим докъде ще стигнат и как ще я карат. Да, при положение, че все още нямат механизъм, който да така уточнява, да избистря деталите около това, кой взема решения, как се вземат тези решения, кой прави важните назначения и как се постъпва в една такава ситуация. Знаете, нито коалиционно споразумение, все още дори официално не се нарича коалиция. Това ще е една от темите ни всъщност на разговори с Явор Божанков. Какво е това, което управлява в момента в България? Сглобка, коалиция, как да го наречем, при положение, че действително има толкова противоречиви сигнали. Да, много интересно ми стана, че всъщност точно Христо Иванов е бил натоварен с задачата да напише параметрите на този механизъм за взимане на решения и как да бъдат правени назначенията. И доколкото разбирам, в Капитал, мисля, че четох, е описано, че той е готов с този механизъм, само че нито ГЕРБ проявяват желание да го подпишат, нито Продължаваме промяната. Така че наистина в така мътни води се случва това, което ни се случва, без ясно разписани правила и съгласие, че ще ги следват. Да, дали става дума за срам или за страх, просто да се нарекат коалиция, те първа ще изчистваме и тази тема. На фона на продължаващите военни действия в Украина, рискът от инциденти на наша територия остава. Това заяви министърът на отбраната Тодор Тагарев в Сливен. Той откри ремонтираното инфекциозно отделение на военната болница в града. През следващата година бюджетът за отбрана ще бъде не по-малко от 2% от брутния вътрешен продукт, заяви Тагарев. Знаете, това е изискване на нашите партньори, въобще на Алианса. Това ще позволи инвестиции не само в армията, но и в три от военните болници у нас, подчерта министърът. Той обяви детайли около проекта на Военното министерство за изграждането на малък град за военнослужащи от НАТО в района на Кабиле. Това е в района на Ямбол. В градчето ще прибивават постоянно 1500 военни от международната бойна група на територията на България. Ако говорим за риск за мащабни агресивни действия, след като украинската армия постигна много сериозни успехи в последните месеци и руската армия е изцяло в отбрана, глобално погледнато към настоящия момент риска не е повишен. Това не означава, че рисковете от инциденти, преднамерени или непреднамерени действия, които могат да засегнат наша територия или наши обекти, е изчезнал. Денят беше напрегнат и заради един друг сюжет. Да, те така заедно вървят по всички теми. Винаги нещо интересно се случва в нашата държава. Вчера отряда по контратероризъм беше вдигнат на крак. 50 годишен криминално проявен се барикадира в дома си в Стара Загора. Като предишната вечер простреля двама души. Ситуацията вдигна на крак полицията и специализирания отряд за борба с тероризма. По информация на полицията, вторник вечерта, две
двама души са нападнати от 50-годишния мъж близо до неговия дом. Тогава той изкарва нерегистрирано оръжие и прострелва нападателите си в корема и ръката. Причината за сватбата са пари, които мъжът е трябвало да им върне. И след като са прегледани в болницата в Стара Загора, те дават показания на полицията, като след това униформените пристигат пред дома на 50-годишния мъж и там той вече се е барикадирал за повече от 3 часа. Всички в тази история са криминално проявени. Нека да чуем и видим. Идвайки на адреса на длъжника, същия се барикадира и казва, че няма да излезе, докато не осъществи контакт с медиите. Лицето е криминално проявено, наркозависимо и за щастие на по-късен етап беше убедено от колегите да се предаде. Опасност за живота и на двамата пострадали няма. Така наречените щастливи прострелни наранявания, без засягане на магистрални съдове, жизненно важни органи. А сега абсолютно точния момент да научите какви ще бъдат днес температурите и ще вали ли. Стаси Цалов е тук с прогнозата за времето, а след това ще бъдем в изключително приятната компания на нашите колеги тук с теми, които ги няма винаги в емисиите новини, но за това пък ще ги обсъдим във всеки техен детайл. И 20 градуса са температурите сега в повечето райони. През следващите часове, най-вече в западната част на страната, отново ще има условия за мъгли и за ниска облачност. И днес ще се редуват слънце и облаци. На малко места ще има краткотрайни валежи и грамотевици, предимно в западната половина на България. Точно там през деня днес ще бъде по-хладно от вчера с максимални температури вече днес между 22 и 27 градуса. На изток ще има до 29-30 градуса. Ще духа слаб вятър, предимно от юг. По морето ще преобладава слънчево време, но и там няма да липсват увеличение на облачността. Ще духа умерен вятър от югоизток. Максималните температури ще бъдат между 24 и 26 градуса. Температурата на морската вода е 23-25 градуса. В планините облачността ще бъде значителна. На места в масивите на Западна и на Централна България ще има валежи от дъжд. Ще духа умерен вятър от югозапад, по високите открити части силен от запад. До края на седмицата ще има колебания в температурите, но те ще останат много по-високи от обичайните. Няма да липсват увеличение на облачността с краткотрайни валежи и грамотевици на малко места. В неделя ще започне промяна на времето и тогава в западните райони ще има валежи, възможно интензивни. Тази сутрин продължава. Останете с нас! Сутрешната компания се събра почти 6.30 и продължаваме сега с темите, които Мария, както каза, не винаги влизат в новинарските емисии, просто някои от тях действително са леко скрити. Само че ние като едни истински търсачи ги откриваме и ги правим обществено достояние. Точно така. Иво, според мен трябва така да си редиш емисията по това, което тук си обсъждаме. Аз нямам нещо против. Ще бъде много вълнуващо. Предполагам, че зрителите биха се съгласили. Особено тази тема, която сега на теб е отредено да разкажеш. За една разходка с кучета, Иво, според сега мен е пристрастен. Аз ти предлагам първа новина в емисията. Да, слушам. Гледаме видео, защото то говори повече в случая. Излез и разходи кучетата, ще бъде много забавно. Увериха ме те. И виждаме клипчето, което автор е публикувал в Twitter. То вече не... Twitter ли беше? Това ли го прекръстиха на X? Да. И ето вижте как изглежда лице човека. Почти не се вижда. Целият собственик на кучетата е покрит в кал. Кучетата също. Те приличат малко на прасета, тези кучета. Не мога да те според мен така се държали да по време на разходката. Само да кажем, че кучетата са много солидни. Това каква порода се води алабай? Не мога да видя, да. Не е алабай. Много големи кучета, които четирите кучета, може които алабай, той разхожда, са със сигурност много повече килограми, отколкото стопанина. Как се оправят хората с толкова много кучета? Ето, на мен са много ми невъзможно. Той човек е смазан след разходката. Да. Той да може да си отвори очите от кава. Ако поостане така да изсъхне, ще бъде
после започва една баня. Между другото да ви кажа, че не много различно тази картина изглежда разхождането на куче след дъжд в София. Тъй като кълта е навсякъде, дори по тротуарите там, където ги има. Навсякъде и се прибираш след това вкъщи и директно в банята. Аз понеже знам Иво къде си разхожда кучето, защото съм го виждала. Наистина няма много места, на които да се прибереш чист след разходка. Да, сега сезона на валежите съвсем чакаш с нетърпение, нали? Този ритъм, да. Мисля, че в този контекст е хубаво да помолим Злати на таблета си да зареди поне едно малко клипче как куче се оттърсва след като е било в локва, защото това е толкова... Куче, сигурно ще го има след малко, да, между времето нека да продължим и с другите теми, тъй като и Петър Бакърджиев също се е погрижил за това да има добро настроение. Но нека го разкаже Везенков. Да. Те са почти там, как се казва, от един край са... За Кирил Десподов. Да, ми вие сте почти от... Само ми кажи ударението на ПАОК или ПАОК, как беше ударението, все го бъркам. Отбора е ПАОК, а стадион е Тумба. ПАОК. Стадион Тумба, да. Това е митичният стадион в Сол. Така, аз се преквалифицирам, само се пазиране ти взема хляба, да стана един спортен журналист и вече ще трябва да се разминаваме в Ньюзрума. Ти с тази фамилия и с този ствар родословие, мисля, че си далеч преди мен. Стига за мен. Сега за Кирил Десподов, който вече плува в свои води. В ПАОК, футболист номер едно на България, държа реч, качен върху стола по време на вечеря на новия си отбор. Докарвам ли го на интонация? Малко по-бързо трябва. Малко по-бързо, да. Като Петър Ракачиев, никой не може. А накрая обра овациите на съотборници и треньори, като запяна гръцки. О! Всички можем да пеем на гръцки в България, нали така? Аз не. Можеш. Той Десподов не може, обаче с настроение прави това, което прави. Виж, това танцова стъпка има. Всъщност това е, как се казва, Злати, ти като минал през българския футбол, ритуал в посещение на новобранците, някакъв такъв ритуал в Солун. Всеки, понеже Десподов е най-новия нов футболист в отбора на ПАОК, има подобна традиция да забавлява с отборниците си. А това е на вечерта преди днешния матч. Ще играят днес матч от турнира за Лигата на конференциите някъде в Скандинавия. Така че чакаме дебюта на Десподов в евротурнирите за новия отбор. А иначе преди 3 дни съвсем случайно попаднах на голямото гръцко, не гръцко, а солунско дерби. ПАОК Арис. И Десподов кара гол, но му го отмениха заради ВАР. Но вече игра за ПАОК. Всъщност това е отбора, в който Бербатов игра преди да отиде в невероятния индийски Керала Бластер или нещо. Вижте, това е бутилка. Аз мислях, че държи микрофон този бутилка или нещо. Така да се започва. Един това било легендарна песен на някои от гръцките трубадури. Не знам колко всички, но някои от модерните гръцки трубадури. Негова песен пял Десподов. И докато сме на такава вълна, как наши сънародници се изявяват, да ги поздравим всичките, които са отвъд извън България и конкретно тези отвъд Атлантика, защото от днес до 24 септември във Ванкувър ще се съберат българи от цяла Северна Америка за фестивал на българските шевици и хора с звучното име Канатица, така ще се казва фестивала. Освен българи ще участват, разбира се, и канадци, които са влюбени в хората и в българската култура, има такава група. Програмата е много амбициозна. Днес акцентът ще бъде върху българската шевица. За първи път такъв фестивал ще има извън България. Втория ден ще бъде с хора сред аромата на български рози. Третия ден от фестивала в Ванкувър ще бъде с концерти, а в неделя ще има дефиле с носи и с танци. Пожелаваме успех на нашите сънародници. Изпращаме им много сърца от България. Ето, от мене едно сърце за всички българи. Канатица ли каза, че се казва? Канатица. Това е във фермата. Канатица и елбетица. Това е символ, символът за светлина. Един много силен символ. Така че все повече хора го използват. И много, много им пожелавам успехи да продължават с тази родолюбска дейност и към един такъв проект, който ще бъде от полза на българите в чужбина, но и на тези, които са в България. Книжка за отцветяване с кукери. Автора е Цвета Каленска и книжката е двуязична на български и на английски език. Тази книжка разказва историята на кукерите и въвежда читателя в красотата на българската култура. Много... Решила си с една доза българщина тази сутрин. Това е добре. Отвъд океана отдавна сме надскочили трите морета всъщност. В Канада българската дипломатическа мисия е изключително активна и съвсем наскоро, при няколко месеца, Антуан Златков разказа в BTV репортерите една изумителна история. Там Велислава Панова, която ние познаваме, наш колега журналист. От оцветяването на Ниагара на всеки 3 март. Точно така. Тя издири в Канада
историята на няколко градчета малки, които носят имена на български градове. Нашият Плевен, там е кръстен Плевна. Историческите събития от тогава отекват през международния печат, стигат до канадските ширини, географски, и там хората припознават, че искат това да има името на градчето. Нашата Шипка я има и в Канада. А тя с абсолютна енергия завладява там територии, като ги приласкава с български традиции, българска култура, българска луканка, българска ракия. Въобще, три бяха такива населени места, които носиха, и имаше исторически факти, как са свързани с България и как са повлияли. Много са активни нашите общности зад граница. В Чикаго всички знаем, че живеят около 200 000 българи. Там наистина всеки празник се чества, както в България, че дори и доста по-видимо, пишно. Аз бях изненадан, като отидох в Феникс, където въобще не знаех, че има българи, тъй като бях там известно време на специализация, учих. И всъщност открих една немалка българска общност, включително българска църква, хората, които се събират на всички празници и празнуват. Много впечатляващо. Да. И човек трябва да внимава насякъде по света какво казва, защото не се знае, нали, примерно, ако има някакъв възглас, такъв, обърне се към даден човек, мислейки си, че той чужденец и няма да го разбере, то се обърне и се окаже нашенец. Казваш го като човек, който е преживял нещо такова. Чувал съм за такива истории. Просто съм чувал. И на мен ми се случи, но не за разказване, и да си носи чашата от Чикаго. Да, на чашата ми пише Чикаго. Да, може ли твоето от Чикаго на Чикаго и назад? Виж моята как. Грузия? Били си. Аз били си ти в Чикаго. Кой до където е стигал в живота? Това е стандарт, нали, както каза сейта. Да. Кой до където е стигал, аз до там, до били си. Добре, като говорим за начините, по които българите завладяват територии, казваме, завладяват абсолютно не с военни средства, тъй като днес е и Световния ден за мир, по-скоро с чар и с умение. Нека сега да покажем всъщност, че българите действително, според статистиката, се оказват сред европейците с най-дълга работна седмица. Тоест, работливи сме. Добре, това показват новите данни на Евростат. Ето сега в детайл. В Европейския съюз средно на седмица се работи 37 часа и половина. С най-много работни часове са в Гърция. Аз това не го вярвам. Вие вярвате ли, че в Гърция, да, Гърция най-много работят? Особено през уикенда всичко. 41 часа. Те може би включват сиестата в работния график. Еми, той ние ако си включваме тези официалните празници и там... И обедната ни почивка. И обедната почивка ще излезе сметката. Обедната почивка. Точно по време на обедните новини аз правя най-добрата обедна почивка. Да продължим със статистиката. След това Полша с 40 часа и половина, Румъния и България. Ние си вървим в комплект там и за Шенген, и за какво ли още не. С малко над 40 часа. Най-кратка е работната седмица в Нидерландия. Ето ги хората, които буквално ни слагат прът в колелата и каруцата, нали, за Шенген. Там работят над 33 часа. В Германия и Дания работят по 35 часа. Ми беше ми приятно. Аз направих 40 часа, мисля да си ходя. Направете се. Това си крачките объркал си. Иво, случва ли ти се да ти казват на мен, като ме срещат някакви хора, казват, е, вашето е много така приятно, или отивате, работите 2-3 часа. И приключва. И това е. Ти работиш под 10 минути на всеки кръгъл час. Случва се, и довиждане. А, но не знам как ще направиш 40 часа. Не знам, трябва да... Не съм ги броил всъщност. Тъй като ние го правим със сърце и душа, за нас така, времето е разтегливо понятие, няма нужда. Така, а сега обаче аз, за да си оправдая присъствието тук, трябва да изобщавам и някакви други новини, които сте свикнали да слушате в обичайната емисия. Да ви го кажа ли? Да, двама българи са арестувани в Истанбул, превозвали канабис и хероин в линейка. Наркотиците са били открити в тайници. Ето сега ще разберете малко повече. Това са и кадри от... границата. Изети са 84 кг канабис и забележат 32 кг хероин, което не е малко. Кокаин, прощавайте, което не е малко за кокаина. Те са били скрити в линейка. Акцията е извършена от екипи на отдела за борба с разпространението на наркотици на Истанбулската полиция. Наркотиците са били открити в тайници в линейка за транспортиране на пациенти, която е пътувала от България за Турция. Полицията започнала да следи линейката след влизането и в Турция, а след това е била спряна за претърсване в Истанбул. Ето ги и кадрите от тази акция. Трябва да кажем, че използването на линейки за подобни цели, за трафик, дали на наркотици, не е новост, тъй като в България пък бяха заловени нелегални мигранти, които бяха превозвани в линейка. И тук, между другото, темата е много сериозна. Оказва се, че се продават стари линейки. По автокъщите има немалко линейки, които са брандирани. Пише си линейка с всички отличителни знаци. А това се случва на фона на кризата за линейки. Знаете колко малко превозни средства има въобще в системата и колко малко персонал работи там. Така че просто слагам
тази информация в скоби, да се разсъждава по нея. Чули какво каза? Да. Гласа. Гласа отгоре. Да. Свише ни беше наредено. Сега, ще се върна с следващата тема на работливия българин. Една, малко ще изпреваря рубриката Аз репортера и ще взема едно видео от рубриката Пепи репортера. Кадри от по-малко от 24 часа. Лично съм ги заснел. Злати знае, че имаме традиция, като свърши тук сутрешния панел в 7, да разхождам децата, който е на детска градина. Момичето е бебе още и си е вкъщи, момчетата ходят по детска и по училище. И отивайки към това е митичния подлез на булевард България и, как се казва, първото кръстовище, Димитър Несторов, към центъра по хигиена. Най-големия подлез. Някой е направил ремонт, сложила една плочка, там е залепил и виж как е обезопасено с една туба и един чувал. Но още липсващи плочки. Сега точно ще видиш детайли. Но с една туба и с един чувал, между тях е опънато едно въже, залепена една плочка. Ето така изглежда подлеза на България и Гешов. И там има една лента, която пише строителен обект. И така, една плочка е залепена, другите две-три още не са залепени. Чакат от паветата нещо, ако да. И виж, там е най-залепена с едни червени такива мънички неща и обезопасено с чувал и с туба. Много находчиво беше, вчера сутринта беше така. Сега ще мина и ще ви кажа дали още продължава. Една, две, три, четири са залепени и две още не са. Според мен 40 часа работна седмица минимум са инвестирани в тия три плочки. После ще го лепят. Бомба е паднала. Да, беше много хубаво. Задачата се пита какво трябва да го правим. Това да го прескачаме, да минаваме отдолу като този танц. Правим, с туба и с чувал. Еми, това са имали, това са имали, това са сложили. Да, знам, предполага се, че трябва да се смемли, но ми става тъжно. Тъжно е, не трябва да се смеме, трябва да е тъжно, защото... Обаче ние като сме свикнали с тия гледки и някакси се опитваме да има чувство за хумор. Ето, човек е ходил в Чикаго, има чаша, там не ходят така. Продължаваме. Замълчи. Има ли време за още спорт или да го оставим за после? Има ли време за още спорт? Това спорт ли беше? Минаваме да го прескочим. Това си е прескачане, това си е летвата на Стефан Костадинова. Да, така. Снощи красиви мачове от Шампионската лига. С Злати набързо обсъдихме 25-те гола в Шампионската лига. Мача, който най-много си заслужаваше, разбира се, в Мюнхен. Все още класически мачове в европейския футбол. Все още има отбори с големи традиции и истории, които играят, за разлика от повечето новопоявили се богаташки клубове. Но в Мюнхен, Байер Мюнхен и Манчестър Юнайтед, страхотен матч, 4-3 завърши този матч за Байер Мюнхен. Хари Кейн вкара гол, голямата звезда на Тотнам доскоро от Висшата лига. Кейн вкара гол от дуспа за Байер Мюнхен, беше страхотен двубой, излъчихме го по BTV Action. Кабаков, българският съдия, показа червен картон на Галатасарай в Турция. И понеже споменахме за матча на Десполов, играе с Хик Хелзинки днес в Финландия, стискаме палци, а пък Лудогорец тази вечер в матч от глупавата фаза на Лигата конференция е домакин на Спартак Търнава. То само те играят, нали, от българските отбори? От българските отбори остана само Лудогорец, да. И на нашия сайт, в обедната емисия, след като мине политическата на господин Везенков, има спортна емисия на обяд. И тогава ще има още мачове от Шампионската лига, но този си заслужаваше да бъде показан рано сутринта заради новото голове и всичко красиво, което се случва в Мюнхен. Да, спускайте по-често мачове от света. Виждаме хубави стадиони, трева. Пълни, атмосфера. Атмосфера, нещо позитивно. Ти ги гледаш интерес? Чакам да проследя бъдещето на ремонта на подлеза, който показа преди малко. Добре, сега в 7 часа тръгвам пак натам, ще актуализирам. Инспекция. Следващия път, когато се паднеш ти на смяна сутрин тук, да ни информираш... Смяна, аз да не съм в столовата, бе, смяна. Какво си казваш? Не знам. Използвай по-модерите ми някакви. Добре, като ти дойде ред... Да. Дежурен. Дежурен. Дежурен по спортните мероприятия. На мен ми е ред да върна онова, което... Ти вместо ме похвалиш, съм проявил гражданска, как се казва, гражданско любопитство. Гражданско любопитство щеше да бъде, ако беше отишъл да свършиш работата на общината и да ремонтираш подлез. Върша го там, където живее. Или да подадеш сигнал, че... Там, където живее, върша работа на общината. Ами, каквото се налага? Нали знаеш, че е незаконно? Знам. Ма никой не ме се правим. Те в някои квартали хората са си... В някои квартали, не знам дали знаете, че хората си събират пари и си асфалтират улиците. Да, и после ги глобяват. Че да го направиш, защото са се намесили без разрешение от общината в градската среда.
Точно после идва ВИК ремонт и казват, ме вие това защо го ремонтирахте сами, нямате право, това са свое воля и така. Стаси пожела куче, нали искаше куче, което... Да, защото айде, говорихме сте, колко сезонът е с много кал, с много дъжд, така че... Ето, виж, не може да... Не е много кал, но... Не просто... мери най-късо космистото. Да, но просто искам да видите, понеже е на забавен каданс, колко хубаво така се изтръсква. Това е един човек, който обяснява всъщност защо кучетата правят това действие. Защо? Правят? Ми трябва да го изгледаме цялото. Предлагам в друг наш епизод на сутрешния. Само да ви кажа, че ако това изтръскване се случи в коридора, стените стават много кални. Затова съм научил моето животно да го прави навън, преди да влезе вкъщи да се изтръска. Да, и вътре остава чисто, доколкото е възможно. Щом се успя с животното, може ние да успеем с нашите... Това е един вид вихрене, нали така? Да, и като кажеш за вихрене, страхотно ми подаваш. Стаси, ние сме като един истински футболен отбор. Полузащитникът Стаси Цялова подава на нападателя и той показва едно завихрене в Канзас, което изглежда доста страховито. Огромно торнадо беше наблюдавано в щата Канзас, за Съединените американски щати. Виждате сега снимки. То си хваща директно земна маса и я завихря в... атмосферата. Сериозно е, доколкото знаем, по-скоро са материални щетите. Иначе в тази част на Съединените щати регулярно се случват подобни явления. Не, че това успокоява хората. Там си има специални служби, които се занимават с наблюдение, с изучаване на този тип природни явления. Но трябва да кажем, че пък ние с Стаси сега ще направим една симулация. Тя е по-скоро за малките. Ще покажем всъщност при различна скорост на торнадото и различен диаметър на фунията, какви щети могат да се предизвикат. Всъщност, Злати, ти ще покажеш. Аз през това време мога да ти, докато прави симулацията, мога да разкажа, че това е от сайта учебен на НОА, където всички родители и деца могат да изучават природните явления. Децата много често си задават въпроси за опасните явления. Така беше и с моята племеничка Кристина, която казваше, ама ако има торнадо, какво ще стане? Ще ни изтроши ли къщата? И може вече да влезнете в този сайт и да покажете как се образува торнадо, как торнадото може да е по-слабо, по-силно, че това безспорно е едно опасно явление, но това също така е едно чудо на природата, с което децата могат да до някъде да моделират и да видят как точно се случва. Да не забравяме, ти като разказа за това торнадо в Канзас, веднага се сетих за Дороти, понеже съм много на детска вълна, очевидно, и за магьосникът от Ос, още през 1880 година, се говори за това как изхвърча къщата на Дороти заради торнадо. Така че у нас това явление, свързано с купесто дъждовната облачност, виждаме, спуска се фунията, която е... Ние тук му казваме смерч, нали? Да, точно така. В България се казва смерч. Не са често срещани, но на много места в планините, включително на Витоша, има всякакви такива райони, които се наричат ветровала. Обикновено те са свързани с преминаването на смерч и унищожаването на цели горски масиви. Това са огромна сила на ветровете, много до 500 км в час. Видяхте тук с различната скала на Фуджита. Ани, колкото повече дигаме милите и диаметъра, толкова повече опустошителната сила на торнадото се увеличава. Между другото, в България, точно в дните около наводнението и потопа на Южното ни Черноморие, имаше пак смерч в акваторията на Черноморе, но просто бяха едни атрактивни кадри. Нямаше никакви последствия от това. Сега пък говорим към и гледаме към модните тенденции, които в Европа се опитват да пресекат. Популярните като вейпове, електронни устройства за еднократна употреба за тютюнопушене, ще бъдат забранени в Великобритания. По този начин се цели да се спре пристрастяването на децата към тях. Очаква се всеки момент британското правителство да обяви тази драстична мярка за ограничаване на тютюнопушенето. С подробностите кореспондента ни в Лондон Васил Христов. Решението, което все още не е официално, идва на фона на изследване, че вейповете за еднократна употреба се използват предимно от хора под 18 години. Вейповете често се продават в ярки цветове и с аромати като дъвка за балончета. В някои магазини те са разположени на предни гишета близо до сладките неща. Предполага се, че решението ще се опита да копира модела на Австралия, която забрани всички вейп устройства, продавани без рецепта.
Въпреки че устройствата се промотират като средство срещу тютюнопушенето, те добиват изключителна популярност и карат хора, които дори не са били пристрастени към цигарите, да започнат да ги употребяват. Според статистиката тук на острова, за последната година са продадени над 5 милиона вейпа за еднократна употреба, което е драстично увеличение спрямо предходните години. В началото на тази година правителството на Обединеното кралство обяви схемата «Размяна за спиране», която предвижда един от всеки 5 британци, пристрастени към тютюнопушенето, да получи своя стартов комплект вейп срещу рецепта, с който да се бори срещу зависимостта. Крайната правителствена цел е формулирана ясно – нация без тютюнев дим. До 2030 година правителството иска да сведе любителите на тютюневи изделия до 5% от популацията на страната. 1 милион вейпа ще бъдат раздадени срещу рецепта на пушачи във Великобритания в опит на правителството да откаже нацията от вредния навик. Предвижда се и паричен бонус от 400 паунда за всяка бременна жена спряла тютюневите изделия. Финансирането на схемата ще струва на правителството еквивалента на близо 100 милиона лева за 2 години и ще се финансира от бюджета на Здравното министерство на кралството. Да, във Великобритания рестрикциите и действията са твърди. Нещо подобно се случи и във Франция и в няколко други европейски държави. Ще видим какво ще се случи в България след 8:30. Имаме темата и у нас какво се случва. Между другото, критиките най-вече са насочени към Китай, тъй като се оказа, че те са големия производител на тези устройства, които привличат младите хора със своите светлини и аромати. И това се смята, че абсолютно ги подлъгва да опитат един път, а в някои случаи това се става пристрастяване. Да, има нещо, което води до това дали е приятния аромат, защото и тези, които са без никотин вътре, също са много търсени от младите хора. Те някакси живеят с усещането, че нищо вредно не приемат през тези вейпове, но всъщност знаем ли? Това е една от темите, които продължаваме в нашето предаване, кои са останалите до 9:30. Вижте сега. Сглобка или коалиция управлява България и участва ли в нея ДПС? В студиото Явор Божанков. Ще има ли списък с лекарствата, които дават фалшив положителен резултат при тест за дрога на пътя? Гост – омбудсманът Диана Ковачева. Чува, чакам аз тук! Значи за 2 минути в това! Защо глобен за неправилно паркиране подгони служител на паркинги и гаражи в София? Недоволство след смъртта на младеж, преследван от полицай. Какви са версиите за инцидента? Извинение от премиера и 63 милиона за зърнопроизводителите. Овладяно ли е напрежението? Вейпове с незаконно вещество, алтернатива на марихуаната, свободно на пазара. Опасно ли е за здравето? Музикантът Васил Гюров с 20 000 лева от Стани богат. За каква кауза ще дари парите? А сега штрихи и фрагменти от реалността. Това са вашите сигнали и минутите за Аз репортера. Изпращайте ни всеки ден сигнали, видеосъдържания и снимки. Всичко, което ви направи впечатление, а ние ще ги показваме всяка сутрин. Отиваме в столичния квартал Иван Вазов с кадри, на които се вижда как мъж подгонва служител на градска мобилност. Разбира се, ситуацията е много често срещана. Имам предвид ситуацията, която води до тази реакция. Сложили са му скоба и на него това никак не му е приятно. И развитието на този сюжет е, така, гонка между двама по софийските улици. Да, никой не иска да бъде глобяван. Аз това го разбирам. Обаче, това, което се чува преди разговора да стане много нецензурен, е, че само за 2-3 минути и вие ме глобихте. Нали? То, общо сето правилата съществуват, за да ги има. Сега то, нали, и мен са ме глобявали за кратко. Дори съм един път си обърках номера, бях пропуснал една цифричка и бяха ми сложили скоба. Ядосах се сам на себе си. Но да, нека да чуем всъщност какво си казват, въпреки че част от звуците съвсем умишлено са така... Цензурирани. Изчистени от нецензурен език. Нека да чуем. Значи, че ва чакам аз тук, значи за 2 минути и половина, той скоба, него човека ме не бива. Не. Спрете! Снимам и аз!
Сега само да кажа, че наистина много честа е тази ситуация и в никакъв случай служителите на градска мобилност нямат вина за нея. На мен ми се случва, аз в един момент бях много често санкционирана. Признай си. Да, от градска мобилност, тъкмо, защото е така. За 2 минути ми изтича SMS-а, който съм изпратила. И всъщност причината е, обяснявали са ми служителите от Центъра за градска мобилност, че в тяхната система те проверяват номера. И в този момент имат информация платено ли или не е платено. Те нямат, не знаят периода, за който сме платили. Нямат информация за това, че 2 минути по-рано. Със сигурност са щели да знаят, че сме си платили. Просто в момента, в който са проверили нашия регистрационен номер, вече няма платено паркиране. И това е причината да се стигне до скоба. Истината е, че аз съм се ядосвала на себе си и това е. Никой не ни е виновен тогава. Тези хора си вършат работата, колкото и понякога да не ни се иска да е така, ние да сме от страната на глобените. Темата продължаваме по-късно с Емил Митев, който ще ни каже колко често се случват подобни актове на агресия срещу служители на Центъра за градска мобилност. На времето това бяха най-вече контролерите в градския транспорт. Те също така бяха потърпевши от подобен тип агресия. Да, наистина сме ставали свидетели и на тези сцени. Богой Пенчев отново ни сигнализира за неизвозени боклуци в столичния квартал Младост 1. Нека да обърнем внимание на боклуците. Имаме прозорци, шкафове, контейнери, матраци. Снимки направени преди близо месец. И през септември, когато той отново минава през това място, нищо не е почистено. Ето вижте, сега това е тема, по която общината следва да бъде критикувана и то сериозно, защото очевидно хората, каквото са могли, са направили. Събрали са около местата за изхвърляне на отпадъци, битовите си отпадъци, стари шкафове, гуми, кой каквото е имал, си го е подредил близо до контейнерите за боклук и в крайна сметка никой не ги е събрал. Да, и да беше ден-два, да кажем добре. В крайна сметка, действително, периода от време, в който това нещо стои по този грозен начин, не е голям. Надяваме се на бързо задействане на институциите, ако вече не е в крайна сметка разрешен. Можем междувременно ние, докато си говорим, някой да е минал случайно и да го отстрани. Това е позитивният така развой на нещата. Само във Варна от L-таблото може да тече вода. Това е краткият коментар на автора на следващия клип Станислав Стоянов. Ще видите сами. Мисля, че неписано правило, че там, където има ток, не е хубаво да има вода. Според мен просто няма ток. Мислиш? Еми, като гледам висящите кабели отвътре, би било истинско бедствие, ако и тока и водата по едно и също време текат. Гледам как е отворена и капака на това табло, въобще. Между другото си мисля, че може би малко по-нагоре има туба и лента, като тази, която Петър Бакърджиев ни показва, тъй като това е пак подлез. Виждаме колко нашаряне, колко неподдържане. Така че едва ли това е единствения проблем на този подлез, но при всички положения е хубаво някой компетентен човек да мине и да го провери това нещо, да не се окаже опасно и някой любопитно детенце да пипне там. Според мен това е подлез, за който са ни подавали сигнал, че няма осветление в него. Сигурно. Освен всичко друго, но... И още един сигнал от емблематичното място, наречено Студентски град. Зрители ни изпращат сигнал от Студентски град. Той е за кражба от уличен контейнер за рециклиране на стари дрехи и обувки. На видеото се вижда как момче се опитва да влезе в контейнера през малка вратичка. Това е вратичката, в която се слагат пликовете с дрехи. И тя е един механизъм. Ти трябва да го дръпнеш нагоре. Ами, никой не знае дали опита му да влезе е бил успешен, не се разбира от видеото. Според мен това е страшно опасно за него самия. Страшна глупост. Не, не, ще влезе. Виждаш, че това се случва пред очите на много хора, които са си в задръстани в автомобили. Еми, какво да го правят сега? Има и пак, аз не съм оптимистично настроен, може и да е цирков артист и да репетира за влизане в много малка кутия. Да, ма тук според мен няма излизане. Да. Влезе ли след това? Така. Показахме ви някои много абсурдни ситуации от нашата реалност. Продължавайте вие да ни изпращате в рубриката Аз репортера. Приложението се тегли безплатно, а сега е време за... Новините. Ивайло Везенков с всичко важно в 7.
Часът е 7, започват новините. Инициативният комитет за провеждане на референдум за националния празник 3 март ще внесе заявление в Народното събрание. Това са хората, които настояват за запазване на националния празник на България. В инициативата участват политици, общественици, учени и журналисти. Тя беше обявена в началото на септември, след като правителството предложи националният празник да бъде 24 май. С мотива, че 3 март е противоречива дата. Също днес от Възраждане ще протестират за, цитирам, свободата и независимостта на България и за правото на референдум за запазване на българския лев. Те ще поискат и оставката на правителството. Виена не е променила позицията си за членството ни в Шенген. Това стане ясно след среща на Румен Радев с австрийския му колега, президента Ван дер Белен в Нью-Йорк. Държавният глава говори от трибуната на Общото събрание на ООН. Сред основните акценти в изказването му беше войната в Украина. Радев каза, че войната, конфликтите и тероризмът са застрашаващи бъдещето на цивилизацията. Често, както знаете, позициите на президента за войната будят критики. Той смята, че предоставянето на военна помощ на Киев е въвличане в конфликта. От първия ден България заклейми агресията на Русия срещу Украина. Всеки ден от тази война застрашава международния мир и сигурност. Нещо повече. Тя вече се превърна в война на изтощение, която изправя пред предизвикателство икономическото и социалното развитие в глобален мащаб. Развитието на събитията показва опасна тенденция на ескалация и риск от разпространяване на конфликта в Черно море и засягане на съседните на Украина държави. От трибуната на ООН румънският президент Клаус Йоханис призова за повече внимание към Черноморския регион, пряко засегнат от войната в Украина. Румъния е директен съсед на продължаващата руска агресия срещу Украина и ние сме впрегнали цялата си енергия, за да допринасяме за регионалната и международната стабилност. Тази война демонстрира, че Черно море се нуждае от повече глобално внимание, тъй като е от стратегическо значение за трансатлантическата сигурност. А в същото време украинският президент призова за реформа на Съвета за сигурност на ООН, така че да отпадне правото на постоянните членки на вето. Володимир Зеленски се изправи за първи път пред 15-те страни от Съвета за сигурност. Опитите на формацията да осъди руската инвазия в Украина досега се блокират от ветото на Москва. Украинският държавен глава предложи и увеличаване на броя на постоянните членки, така че да включват представители на така наречения глобален юг. При опита на руския представител ООН да се противопостави на изявлението на Зеленски, ротационният председател, албански премиер, заяви, цитирам, спрете войната и той няма да говори. В Охрид продължава делото за побоя на Християн Пендиков. Нападателят, както знаете, е обвинен за нападение от омраза с сериозни наранявания. Прокуратурата в Охрид повдигна обвинение срещу двама души за нападението срещу Пендиков. Това се случило след оглед на камерите за наблюдение и показания на свидетели. Пендиков беше прехвърлен със самолет за лечение във ВМА в София след побоя. Той беше с счупена челюст, нараняване в областта на ребрата и гърдите и беше подложен на операция. Комисията по заразни болести в Северна Македония препоръча въвеждането на задължително носене на маски в здравните заведения. Това се налага след появата на подварианта на коронавируса Ерис. В региона, включително в Сърбия, се отбелязва нарастване на броя на заболелите. Препоръката ще бъде внесена в Министерството на здравеопазването. По информация на Института по обществено здраве, с заболяването в страната са 112 пациенти, а в инфекциозната клиника в Скопия се лекуват 7 души, предимно възрастни хора с съпътстващи заболявания. Завършваме с нещо нестандартно. Предложение за брак. Млада двойка от Франция се сгоди под вода в Адриатическо море. Едуар и Мелин са заедно от 14 години. По време на гмуркане за начинаещи в Дубровник, бъдещият младоженец вади надпис с заветния въпрос. Въпреки че Едуар не успява да коленичи, както е по традиция, приятелката му посочва табелата с отговор «Да». За да може предложението да остане до последно в тайна за Мелин, помагат и структурите по гмуркане, които пренасят с кришум дъската. Още новини очаквайте след час, а сега какво ще бъде времето, ще разберем от Стаси Цялова. Тази сутрин продължава.
Добро утро! Между 15 и 20 градуса са температурите сега в повечето райони. През следващите часове, най-вече в западната част на България, ще има условия за мъгли и ниска облачност. В района на Гоце Делчев вече видимостта е намалена. И днес ще се редуват слънце и облаци. На малко места ще има краткотрайни валежи и грамотевици, предимно в западната половина на България. Ще духа вятър, по-често от юг слаб. В западната половина на страната през деня ще бъде по-хладно от вчера, с максимални температури тук днес вече между 22 и 27 градуса. На изток ще има и днес до 29-30 градуса. По морето ще преобладава слънчево време, но и там няма да липсват увеличение на облачността. Ще духа умерен вятър от юго-исток. Максималните температури ще бъдат 24-26 градуса, с температура на морската вода 23-25 градуса. В планините облачността ще бъде значителна. На места в масивите на Западна и Централна България ще има валежи от дъжд. Ще духа по-често умерен вятър от юго-запад, по високите открити части силен от запад. До края на седмицата ще има колебания в температурите, но те ще останат доста по-високи от обичайните. Няма да липсват увеличение на облачността, краткотрайни валежи и грамотевици на малко места. В неделя вече ще бъде различно, тогава в Западна България ще има условия и за значителни валежи. Тази сутрин продължава с Мария Цанцурова и Златимир Йочев. Останете с нас. Почти четвърт час измина след 7. Вие сте с утрешния блок на BTV. Можете да ни гледате в телевизионния ефир, ако това ви е подходящия вариант за тази сутрин. Можете и да ни слушате в радиоефира, ако сте тръгнали на път към работа. Надявам се денят ви да не бъде наситен с нерви, да нямате инфарктни ситуации с хора от Центъра за градска мобилност. Една такава ситуация показахме малко по-рано. Ще я видим отново. С звук и картина, която върши работа и по радиото, да си представите какво се случва. Виждаме разбеснял се гражданин, който е недоволен от това, че само заради 2 минути и половина отвъд правилата изтеклото му време за паркиране в синя или зелена зона е бил с поставена скоба на колата. Още по този казус, сега от Емил Митев, той е на мястото, между другото, където се случва целият този екшен, преследване, тичане и спринтова дисциплина. Емо, разкажи ни какво се е случило и често ли наблюдаваме подобни гледки по софийските улици. Ами, зати често, защото аз поне за последните десетина месеца, това ми е втори или трети случай, който отразяваме, свързан с агресия спрямо служителите на Центъра за градска мобилност. Ние се намираме близо до една от пресечките на улица Петко Каравелов, където е станало това нещо в квартал Иван Вазов. Точно тук се е намирал автомобила, който е бил паркиран. По всичко личи, че въпросният човек просто или не е знал, че трябва да заплати с SMS или по някакъв друг начин престоя си тук на това място, или просто не го е направил, за да мине, както се казва, метър на жаргон. Натам се отправил, всъщност и служителят, който бяга от него. За щастие е успял да избяга в крайна сметка, защото не се знае какво пък можеше да се случи, ако го настигне, не дай си Боже. Румяна Милова от Центъра за градска мобилност е при нас с още по случая. Здравейте! Здравейте! Пореден епизод, пореден случай на агресия срещу ваши служители. Пореден случай на агресия, и то недопустима агресия, както всички са видяли на клипа. Там има и дете, пред което се разиграва цялата тази случка. Може би той е било пътник в този автомобил, т.е. автомобила, който е бил задържан с скоба. Задържан е, защото не е имало плащане, нито с SMS, нито с талон. Сега, може би, тъй като видяхме, че автомобила е не е с софийска регистрация, може би гражданина не е бил запознат с правилата за паркиране в София, но това не го оправдава по никакъв начин за агресията, която проявява. Точно така, по никакъв начин не го оправдава, че не е заплатил, пък и за тази агресия, която видяхме. Всъщност, вашия служител успява да избяга в крайна сметка. Успяхте ли да говорите с тях?
Да, говорихме, те са дългогодишни наши служители, така че знаят как да се пазят. Всяка сутрин на инструктажите пак се говори, нали, да се пазят, когато има агресивни граждани. Веднага са, един от тях веднага е уведомил преки си ръководител, повикан е екип на общинска полиция, който е дошъл на съдействие. Най-странното е, че нарушителят е заплатил за освобождаване от скоби, след това е проявил агресия, което се чувства, се случва за първи път. В случая след края на клипа, когато се връща човека при другия ваш служител, проявил ли агресия към него? Не, нямаме данни за това да е проявил агресия. Бих искала да използвам случая да се обърна най-вече към гражданите, които ще бъдат гости на София, преди да тръгнат да се запознаят с правилата за паркиране. Те са качени в сайта на Центъра за градска мобилност. Най-важното, което трябва да се знае от всички ползващи зоната, че тя е за самотаксуване и се предплаща. Тоест, когато паркира водач автомобила, трябва да остане в него, докато не осигури плащането. Било то с SMS, било то с талон. Имаме и две приложения, за които могат да се запознаят с възможностите да ги ползват до сайта. Пак. Има начини. В крайна сметка, доколкото разбирам аз от клипчето, въпросният човек е издразнен от това нещо, че са закъснели вашите служители. За колко време са реагирали, за да му свалят скобата? Вижте сега, по наредба, един час е времето, което много рядко се случва толкова да се забави, но случва се, когато има ето такива случаи, които забавят работата на нашите служители и следващият гражданин, който е заявил да бъде освободен от скоба, също чака. Така че първо не знам как този гражданин е измерил това време от 2 минути и половина, тъй като технологичното време за поставяне на скобата е повече от 2 минути и половина. Може да се предположи, че е бил съвсем наблизо и даже не бих искала да го упреквам без да съм сигурна, но много са чести случаите, в които граждани седят някъде наблизо и дебнат, даже заплащат преди да, като видят нашия екип. В случая няма и заплащане, дори няма опит да заплати. За това по-скоро сме склонни да смятаме, че той не е бил запознат с правилата ни, но пак казвам, това не оправдава неговата агресия. Да се обърнем към тези хора, които са малко по-агресивни към вашите служители. Все пак и те са хора и да изпълняват служебните задължения. Все пак. Да, бих им се обърнала с тях така най-добри чувства да спазват правилата. Нашите служители са контролен орган и те спазват правилата. А за всички най-добре е да се спазват правилата в града, за да има ред. Най-важното е да има ред. Благодаря много за това участие при нас. Както разбрахте, след случая се заела и полицията. В крайна сметка до сблъсък и ръкопашна схватка не се е стигнало, защото така са инструктирани служителите от Центъра за градска мобилност. Полицията е дошла и е констатирала случая. Какво ще стане тук нататък, ще видим. Но при всички положения не трябва по този начин да се решават проблеми, свързани с агресия, защото това се случи и пред дете, което пък също не е добре. Това тук. Ема, благодаря ти. Даваме лош пример. Да, разбрахме, че тези служители имат инструктаж и сигурно имат и някаква базова подготовка как да се отбраняват. Надяваме се обаче да не се стига до ръкопашен бой и да се налага по-силния да печели в една такава битка. Тя е абсолютно ненужна, смятам. Абсолютно. И сега към един материал по ваш сигнал. Жена беше нападната от агресивни кучета в столичния квартал Надежда. Това се случва непосредствено до ЖП гарата София Север, където минават стотици хора всеки ден. Взети ли са мерки от екоравновесие, ще разберем от Симона Горчева. Добро утро от квартал Надежда. Тук в района на ЖП гара Север София действително и ние успяхме да забележим няколко бездомни кучета, които лаят, големи са и притесняват хората, които минават от тук. Ето по този път е минавала и госпожа Йорданова, която всъщност е подала и сигнала към нас. Както може да видите, тук има и няколко изоставени сгради в района, където вероятно кучетата търсят подслон. Обръщам се сега и към нея с въпроса, може ли да ни разкажете какво се случи тук?
Добро утро на вас и на зрителите на BTV. Случаят е следният: на 25 август и 31 август тази година, прибирайки се от ЖП гара София Север, точно на това място, където се намираме всъщност и ние, бях нападната от глутница кучета. Благодарение на господин, който в този момент слизаше от автомобила си, не се стигна до фатален инцидент. И всъщност това подобен първи случай за вас ли е? За съжаление не. Многократно, когато съм минавал тук, се е стигало до такива неща. За съжаление, от тук на ден минават стотици хиляди хора. В близост е детска градина. Какво всъщност преживяхте вие? Някой помогна ли ви? Разбира се, помогна ми господин, който слизаше от автомобила. При втория път имаше мъж, който вървеше след нас и ги разкара. Благодарение на тези хора не се стигна до фатален инцидент, иначе получих силна оплаха, за което съм предприела съответните мерки. Притеснявате ли се сега да минавате от тук? Разбира се. Подала съм сигнал и до еко равновесие. Какво ви казаха оттам? Оттам ми казаха, че са заловени кучета, които са гледани от хора. После отговора беше, че е хванато едно от кучетата. Реално кучетата са две. Черно и кафяво. И всъщност, какво откриха тук? Дошли ли са на проверка? Вие знаете ли, те свързаха ли се обратно с вас? Не, никой не се е свързал с мен. Аз съм ги търсила и това е отговора, който те ми дадоха. Но наистина тези кучета са агресивни. Сега с нас тук е и доктор Павлова, директор на Екоравновесие. Вие реално осведомени ли сте за такъв сигнал? Да, от края на август сме получили сигнал, че жената е нападната от кучета. 31 август е проверено. Тогава не са открити от екипа кучетата. Вчера пак е правена проверка и е хванато едно от кучетата. И сигналът е активен. Ще продължаваме с проверките. Освен тези проверки, някакви други мерки вземате ли вие по принцип за бездомните кучета? Националната програма е кастрира и върни. Всички кучета, които са маркирани по улицата, са минали кастрация, вакцинация, обезпаразитяване и когато получим сигнал за агресивност от някои от тези кучета, вече се отработват сигналите и се прибират в приют. Може ли да кажете защо се налага да пускате обратно, след като бъдат кастрирани кучетата? Защото приюта не е с такъв капацитет. Просто гражданите трябва да бъдат по-отговорни и домашните кучета да си кастрират. Защото проблема е, че много хора отглеждат кучета, пускат ги без надзор, те се заплождат. При раждане на поколение, това поколение се изхвърля на улицата и след това това остава отговорност на общината. А общината всъщност не е виновна за тази и за това Столична община има програма, която е целогодишна за безплатна кастрация на домашни и дворни кучета. И всъщност как могат при други подобни ситуации жителите да уведомяват екоравновесие за такива неща? При нас уведомлението може да е по телефона, има и през контактен център на Столична община или през нашия сайт също може да подават сигнал и когато е за агресия, до 24 часа го отработваме. Но много често се получава така, че хората казват, че са агресивни животните, съответно се обаждат други граждани и казват, не, тези животни са много добри и изобщо не са агресивни. Които вероятно ги отглеждат на пътя. Има хора, които ги хранат, обгрижват ги по някакъв начин, но тези кучета почват да пазят територията и примерно към тези хора не проявяват агресия, но към случайни граждани, които минават, може да ги залаят. Благодарим ви. Както разбрахте, за съжаление, бездомните кучета са вина и на хората, които ги оставят на улицата. Затова се обръщаме и освен с посочване на проблема и с призив да не оставяме нежеланите домашни любимци на пътя. Важно напомнене. Благодарим на Симона Горчева. Благодарим и на вас, че ни изпращате сигнали. А сега продължаваме с важните теми. Ето какви са те до 9:30. Опка или коалиция управлява България и участва ли в нея ДПС? В студиото Явор Божанков. Ще има ли списък с лекарствата, които дават фалшив положителен резултат при тест за дрога на пътя? Гост омбудсманът Диана Ковачева. Извинение от премиера и 63 милиона за зърнопроизводителите. Овладяно ли е напрежението? Вейпове с незаконно вещество, алтернатива на марихуаната, свободно на пазара. Опасно ли е за здравето?
Музикантът Васил Гюров с 20 000 лева от Стани Богат. За каква кауза ще дари парите?